Здравейте, приятели! 7 дни. 7 Нито дни. дума, нито пост, нито стрим. Нито нищо. Сигурно сте се чудили или не сте се чудили какво се случва с нас. Ето как за 7 дни. За 6-7 дни. 6-7 дни. Ето как за 6-7 дни И излъгахме интернет. Заблудихме тотално целия интернет. Абсолютно всичко. всички бяха в шок от това, което ние създавахме. Те си мислихме, че сме... Ние просто искахме да видим колко трудно или колко лесно Може е би. всъщност Да се заблудиш. изиграе, да се трикне самият интернет. Да видиш колко е трудно или колко е лесно да се изиграе Бяха интернет. коментари. Дали са си продали душите? Дали Дали са са самоубили? Дали са станали Шаолин монко. Какво Дали- направи с лампата, е Бобън? Поправя. Дали... Поправя, чакай. Това трябва да го кътнем. бе. Колко е трудно всъщност да си изложи интернета. Първа стъпка. Блъскането навън. Блъскането на Това е, когато Както започна- забравяте, в последния ни стрим бяхме... По-странни, Да... по-интересни. Не бяхме Някой на от себе вас- си. бяхме- Енергията не беше същата. Бяхме хиперактивни. Някой от вас може да си мисли, че сме станали Шаолин монкове. и че медитираме по цял ден в някои пещери или чакаме всяка една капка от пещерата да капне в локвата. Или че сме се поддали на тъмната страна като едни сит лордове. Но нищо от това не се случи, приятели. Или че сме спряли да Просто стримаме. искахме Просто искаме да да видим колко заблудим. лесно Ние може просто да ви се заблудите. заблудихме. Искаме да видим колко сме И стъпили. всички се хванахте. Втора И всички се стъпка. хванахте. Мълчанието. Мълчанието. Както виждате, аз съм 6-7 тих. дни. Аз съм тих. Както виждате... Показвам колко съм тих. Никой нищо не е казал. Никой. Никой нищо не е говорил. Просто Нито- искаме да развием една нито теория. пост, Колко нито лесно... пост, нито може- стрим, нито апдейт, нито коментари. Нито стори в стори Инстаграм, в нито Инстаграм или нищо, в стори TikTok. в TikTok. Искаме да видим колко лесно може да се заблуди този фалшив свят. Интернетът. Точно така. И всъщност Факти. може да се каже, че наистина не е трудно. Вие бяхте Това част беше от... Вие бяхте част от голямата заблуда. Добре, Стъпка ще е втора трета. стъпка сме. Стъпка трета. Голямата заблуда. И изненадата. Ето тук вече интернета просто се разори. И се свърши сам работата. Да. Как След ще като коментирате пусна този клип, всички ще разберете колко Да. лесно може да се изложи. Всички самата коментираха интернет мрежа. къде сме. Всички коментираха къде сме. Някои от вас правим. може да си мислят, че сме сме си обръснали главите и тримата, но не. Не сме И в трябва- Тайланд, не тренираме Да. Muay Thai. И аз все още съм къдрав. И сме си тук в И България. все още Да, Къдрав. няма никакви даже си промени. махна middle парта Да. през това време. Ето. Махна си middle парта и Махай си да. ми дал парта чат. Просто бяхте... Големи болци. и се Всъщност заблудихте. искаме да се извиним, Да. ако някой се е притеснявал за Да, нас. наистина искаме, не сме искали да навреждаме на никой, да вредим на никой по този начин, да се притеснява за нас или каквото и да е. Благодарим ви за Благодарим подкрепата. много за подкрепата, много ви обичаме като наши фенове. Просто бяхте част от И социален експеримент. И то един от най-големите, които ще направим някога. Да. И вие самите сте социални експерименти, всички. Така че внимайте какво правите. Абсолютно. Абсолютно. Самият интернет не трябва да ви заблуждава никога. Да. Това е един Не фалшив. вярвайте Да. на интернет. Не вярвайте нито Не на вярвайте на... нито на жълти статии, нито на нито интернет, на нито на catfish. всичко, докато не се докаже каквото и да е. Знаете ли, аз един път се занимавах с едно момиче, което в Инстаграм изглеждаше много добре. Че Това е доста често жива, това е жив Истински пример, пример. защо не трябва да вярвате на интернета. Благодаря ви много, че гледахте този клип. Това също е интернет в момента, така аз че не съм- вярвайте. Да, Не аз съм вярвайте, Габо Не 3. вярвайте, да. Аз съм Габо 3LG, това е 500 This Point, това е Себо 3LG. Благодаря ви, че бяхте с нас. Това е Лил Себи. Това е Лил Себи, да, обърках малко името. Очаквайте скоро да пуснем песен. И... Stay tuned, guys. Stay tuned! Ние скоро ще стигнем. Довиждане, приятели.